Така, здравейте всички за Дуб Гейма. Продължаваме с Майнкрафт, но не знам как сега, епизод 12. Това са вече ни от последните епизоди, хора, защото тук имам просто възможност. Знаеш как, знаете ли как ще се закучи продължението и няма да имам никакъв шанс да снимам. Така че са някакви последни възможности. Финални възможности. Тега, чакай се, брат. Чести трети малт. Ама ще е на патерица, защото този клип ще го гледате силно другата седмица по това, да е. Горе-долу. Живот и здраве. Така се пада. Тъй че... Епизод 12, брат. Сега. Е, колко грила потим. Да, снабдихме с тежки гими и отидехме на някакви други тежки гими. Тежки катакомени гими с някакви крипъри тук. Ето гръбна бата, ему стои оборота. Дай бе, не цикли така, ако бич. Сега, си хапна ябълка. И да разучиме нещо тук. Сега. Бъди внимателен и прецизен. Но си направя стълба заложително. Но, но знам, не мина, че няма па. Чай да осветима. Така. Къде ли се завираме? Ние напълно знам как ще се върнем, бата. Вие просто си нямате да представя къде отидех. Пресъдим горната таш там, къде беха паяците и просто са... Е, махам тия шипове, се мушкам на тех. Е, не бе. Е, не, тук някакво прецизно и ще си изсъра. Стига цикли, бе! Момче. Това води към деш. Ама към ко? Е, как се въздигам? Има ли някой? Има скелет. Чака! Крипър, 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 крипър! Да! Никакъв шанс, бат. Не, сега ще обля. Назад. Йес! Професионален домигач! Чакайте, чакайте, че си обърках пътя, бат. Не, тука трябва много да нямам, много, много, много. Аз откъде да ходя тука. Леле, отихме единствен шанс да избегам. Аз за тъж си го отбележа по някакъв начин. Така е много дош, окъв то ши бе, махни го бе. Махни тия говна, така. Че крипер, скелет и тука се завърху някакви мъки бата. Тука не е добра работата. Тъжко, чоко. Къде бъдиш, добре. Факти ще ми същи дошки стане. Те си направя някаква по-удобна схема на слизане. Накачване от тук. Така, така, така. Да е Стайбакс, бо! Само крипъри да не идват. Стайбакс има. Защо бъдете запалени, мъсни свине? Змахо! Чакта! Няма крипър. Кой сме, бе? Тук става да ошо и ще се изсъра. Вещите са кикоти. О, не. О, не, Саша не среща с вещицата. Вече прочетох долу звуците. О, не! Бате, толкова мъжки глас се чува, запва тази вещица, мъжка! Ея, смея се, бате. Тя е тук. Ще стане нож, трябва да хапна уиба. И бълевинка. Трябва да се подготва. На макс кръв за тази цвинка, бате. Защото ще... Ея, бате! Къде си, бе? Ще ме отрови, бате!
Не става, бе, о! Трябва да ме замеря с някакви говна. Няма да става, бе. То верно идва. Леле, от това ми забави похода. О, сега ще ми отрови. Ще я дем, бате! Оми е! Оми е! Оми е! Ей! Я шриба, бе! Мъж! Ще стане дошичко и ще си изсъра. Там отрови стошки говно! Не мога да ям в момента, ей! Шма! Запри се става това, ей! Ох, замох! Ох, Джизус, бате ти я прилепи. Леле, първата ни бръвен изблъсък с вършчето! Лета ужасно, ба! Бате, изяде 200 да разбърва! Чак, леле, тук е много жестоко, бате. Тук, ако не умреш, ще съм най-големи. И храната ще ми свърши и ще трябва да има отстъпление мъжко, за да се прогресира да сам. Тук е много зле работата. Тук е каска мъка. Чакай, брат. Тук е много апетитно. Ой, ма кости. Тия кости... ми имаш тралата. Има ли некои? Та внимавам да няма некои, че да се кача. Да видя. Там е задълнеца, да. Той тук е на факла. А да, задълнеца, не. Ох, само не си ишиш, нимай. Токо. Чудно, свински звуци. Бате, скелет трак, нимай, иначе има скелети. Его бата. Его шмингела. Его бе, усети ме и дойде. Така. Омирячка. Чока. Още подземният етаж и скрипър. И леле, бате, натага. Това зомби с меч, бе, ей. Тук е някакви апгрейти, бате. Тук става тяжко. Чоко. Няма да забахаш, бе. Забаха. Не ми дава взема меча. Е, тук става пецизно, бате, ще си изсъра. Някакви други свине виждам. О, не, бате, тук ще трябва да се връща... да се връща мъжката. Вече... няма храна, имам две златни ялки, ама те трябва да се ползват за екстремни случаи. Ще запуша. Че се пицням. Стоя максима. Запали цигани. И чита ще ми свърши. Ще стане дошо, бат. Има етаж надолу и от тук идват тия цигани, ба. Нали, брат. Опаци, изобита. Долу си заслужава, къде ходим някой съндък пак на мем. Стига! До нормалните паци, което е добеле. Не ме захапваше. Умирачка, бата. Чаяте, че тук е много тъжко. Какво малко едно. Зелено идва да съм. Че да си хапна ябълка. Само да ви колко я стигам. Наши половина. Чоко. Значи 10 минути има. Предполагам. Ато това идва 2 дена. Ато инвертара ми е пълно. Това дам да е хубаво и лошо, ма. Трябва нещо да разкарам. Но ти угаде, ще ги махна. А това какво е, бе? Нето червено. То диоид го маха. Ето взе го, какво е това? Около на паяк. Ако можех да го ям. Това било на един удар, ба. Какво мъдичко е. Какво забил зъбе, да бол се забата. Няма и да седеш. Ляй, бати, къде си замени, бе? Няма така и тия говна пещерни. Не, искам да се свършва вече. Аз трябва да се върна. Ако се загубаше най-дошото. Факите ми също трябва да правим някакви времени маси пак. Малко крипър внимай да няма. И вещици. Че вещиците се оказаха най-големия бърт. Най-големия бълшитец. Така. Тук има дошо. Димай!
Много нема. Ще ти трябва да си я пази заложително. Защото... ще свърши. И факли. Мала! Да пушвам тази вода. За да... не се стисна, ако нещо ме подгори. За да е тук е мъжко! Тук е много прецизно. О, това е за дъна лица, добре. Това е за дъна лица. Това е добре. Добре път на там. Къде ли води? Аз съм толкова далече в момента от базата, че ми се реве! Как ще се върна, не знам. Има ли някой? Ме ми свърших фахите чах. Ме ми свърших, а имах безумно много. Сметите колко обикавам, за да изхабявам по цели стекове. Бе, тази сега как ще си направя работна маса? Ще си направим, ама... само е дойде някой да би иши. С това се боля аз. Факли, брат. Факли, факли и факли. Ферментира около пак. Това не става за храна. Разбеди. Пачките ми сушиха. 20 факли не е малко. Бая, нека се продължиме така. Обаче аз ще си взема маст. Чакай. Бали дохуй! Задър улица. Добре. Това са задръни улици, значи тук. Ама все пак трябва да ги разглеждам, защото не се знае какво крит. Така. Добре, значи се връщаме нагоре. Значи мога да се върнем към нашата база, защото... аз взема още малко въглища. Тук е пълно. Тъма да дигне и лево. Ей, бе. Чупи. Кубич! Така. Събай малко. Стига горте мангал. Значи не го има някакъв път, ама дали да се въздигам по него. Това път е много виш. Или аз от тука мога да скача, чакай. Аз тук мога да скача. Си направя мос! Ще прокопаваме свинята блецка, да видим. Това па на къде води тук. Това е просто лудница, бата. Ела зоб, бе. Това няма крипър, ей. Тук е тесто, бе. Я да разчисти, бе. Че от този диорит не се диша. Ела мангал. Ще та запалим. Ааа, смахо! Че ме изгараш, бе! Цега ни блисти. Това и това ма е задълница, освен ако не допрокопавам да видим кой има тук. Това ни ма е. Задълница е едно, бе. По-моя се убеждавам, че са задълници. Бе, колко върлиш на всекъде. Мети въглища да искаш. В това има най-много. Бе, иначе остана от целото ни пътешествие в тази пасок, само е насам да видим кой има. Където има цигани бата. Минеме ли това? Вече успешно мога да се завърнем. И май ще свършат катакомбните епизоди. Стига! Бъбче! Топа не мога да се качи от тук, аз пък как ще се вземи, аз не знам. Така прецизно. Тук е неква гебийка, чак. Да разчистиме тези горни етажи. Да ли пуснах вода? Не дай бе! Так му да ги промия тия педераси. Да ми призвикам цунами. Не да как ще се забава? Да си напава неква вид стълба от тук. Да стълба си напавам, това е директно кухина. Ето тук мочка. Так.
Така. Ето ве се знахме. Веднага ме надушва бавата. Надушва мръсният циганин. Ева момче. Къде се завребат? Няма отзад, нали нея? Стига бе! Чая уиба! Така. Бахвуит. Една половинка за вкус. Да почвам изпълни кръвта. Пак си взема някакви гими. Не е за дърнолица или не? Има ли някой? А така ще ми се свърши щита, търша си направя. Има ли някой? Ехо? Има ли някой? Ес, за дърнолица! Най-големия е. Чакайте да си направя масата. Аз по масата да си направя. Си направя щит. Че то ще ще щупи всеки момент. Така. What? Мога да бъда с два щита. Ама то само едното. Чека. Тук кой беше меча, да. Значи няма нищо тук. Не са па, не мога да взема, не мога да взема там аз нищо. Аз си напрех от митъра. Нека стои тук. Значи разградахме всичко насам. Буквално. Значи сега мога да се върнем. Сега ще има великото завършване 2020. Само да мога да се ориентирам. Значи тук ясно, че се излизаме. Почава ми се сере. Това не е добре. Това от тия вчерашни пържоли по случай празника. Пържолите бяха мощни и надалец, чараш чисто тук бе. Не мога се мина. Е малко железит. Пеки че имам толкова много. Да, но тук дойдохме, да, сега ще се ориентираме. Така, нека по-лек си вземе. Но бе. Вече ми става леко познато. Да, его е арената, ние ме оттам не дохва. Се върнем, няма къде ходим бата. Ама прихме баси приключението с тия катакоби бата. Чакай, ние от тук дохваме. Да. О, близо сме вече, добре. Опа! Лата пак ли е пораснало, бе? Това ядло расте. Аз като не съм го доискъртил. Нямаш толкова катакоби тук, бе. Аз пък катакоби стърлактит. Ле, много ми се рехова, май няма да издържа. Че да видя колко часа, бе, не? Съм снимал 20 минути бакс. Ле, как ще имаш 20, не знам. Ще си изсъра говната. Папе се ще замине. Чака. Да се върна. What? Верно, че го блокирах, тук имаше ендърмен. Викам си аз, до никъде не стигнах. Я правим един плотцев да видим има ли ендърмен. Ама няма никакъв ендърмен. Ендърменът се е изшил на некъде. Е, успяхме да се върнем, бе. Не беше чак толкова, аз ми ще се връщам още 20 минути. Тая. Прихме си тук такова. Има ли некои? Така беха пайците, ама аз им разруших шибаната база. Е сега рано аз не знам на къде да ходим. Това няма на къде. Я чакай, тук няма пак нещо. Не. Ева май трябва да се връщаме при гощето. Защото ние майн абсолютно на всека да разгледахме, аз съм убеден. Майн остана място, което да не е разгледано. Сега вече гледам и нагоре да няма и такива етажи, ама... Всичко разгледахме никъде. Ааа, знаете ли къде не сме ходили? Не бързай с приключването на тия катакоби. Не съм ходил там в началото, където бях умрел. Там не сме били. Всичко разгледахме, но не сме били там. Е,
Е, по тия горните подземелето се виждах ендермен и се виждах някакви дуралти, но това трябва да се снабда мъжката, за да ходим там. Само няма крипари, има ли, няма ли, ако се пицняме. Но важното, че ще се завърда, жив и здрав. Тъга бързо се качвай. Така. Сега, какво му отурим от този съндък? Хай да се взема някои неща и за главната база, които ще би трябва, но... Тия кремаци не ми трябват. Това е за факла си имам за момента още едно. Желязна кирка. Нека стоят тия кирки. Нивата плъча я взема, железото ще го взема, тази връв не ми трябват, ако ставам. Железа моч! Уу, това ще го взема. Чакай, кофта с вода, ще остава на митра. Кабади въглища, това ще си го остава, защото правя с него. Тия работи, чкъл. На митра, чкъл. Сега сто чкъл. Дубовите дъски митрат. Синтров блок на митра. Това са тия на сталактитите щита, задължително със това си го наприх. Желязото митра, необработено злато митра. Това злато го оставам тук, 10 дълтно. Халеп. Хлеба ми трябва. Аз съм имал хлеба. Чакай да заблям. Охо, сталактити. Съм събрал още дърво, така, железна лопата, златна ямолка. Аз ще ги оставям тук за тежка резерва. Толкова на парк не ми трябва. Тиквиди себна. Оставям ги тук, още на железна кирка. Кабедата лопата. Андезит. Това ли е андезит? Това е андезит. Така, 50. Не ми трябва, 50. Барут. Не ми трябва барут. Така, камъни, хубаво. Мито това е. Само тук какво мога да си взема, за да го завърка в базата, защото тия място. Колко ли задължително за гощето да хапва? Така, чока. Ти огради ще ги взема. Мога потрадеш другата. Така. Тоби има някакви... Умбрели, ама ще си направим нови. Тук стоят тия резервни гъщи. Обувки, не? Каска, това е злато. Това да го правя, не знам, освен да си го взема. Ама и той тук има маса, така че не го взема. Желязна конска броня взим. Купито ми имам кон. Да ми е в главната база. Къл да ръбени камъни. Имам достатъчно белят. И тук имам, няма да взим камъни. Лазурит. То лазурит не е диаманта, ще го взема да ми е в главната база. Така. Железото... Ай, това желез ще го взема за там, път това нека стои тук. Е така. Чувано камен пръх. Това не знам фоза, момента ги ставам тия говна. Водичката така, лък, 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 лък. И ми стрели. Имам и върфа, освен да си ги... Да, те ще стоят тук, ще си направя лък, може би ще е добре. Ле, едно ми се сърхова, няма да издържа. О, каишката си ме заложително, за да си... Кръста Гошо, Гошо! Седло, заложително за коня. Дъбовата лодка заложително. Това лазурит, нека се стои тук. Кремка. Нека се стои тук. Ле, айде Гошо, това е ден. О, ден идеално. Че ми се разправя през нощта с циганите. Само трябва да убия и доста живот, за да имам храна, че храна ще свърши скол. О, аз ме мотичам чайта. Изяждам и последната свинска паржола. И предпоследен фиш. Ей, hey, Вибин, убия, може би, в тех, поне в морето там, в тази река, където до нас има цифра. Колко искаш има? Ох, ле, много ми се рехова, няма да издържа. Ще стане някой фал и това ще е. Некоя виша беля, го гошо се нагъзил, ама. Сега ще бе. Ехо! Баха глухия. Мол си глухба. Че да изпеча малко тук. То е много глухба. Гоши! Гоши! Леле! О, усети ме бе! Усети ме бе! Къде си бе? Чакай! Имам 28 хиляди кокала за теб! Леле, какво направих? Шибнах за кучето! Не мога да дам нищо да яде! Фау! И хлеб не яде! И балвейка не яде! И кости са не иска! Гоши!
И уиба да иска. Как ти искаш уиба, бе? Тук да имам ли някоя резерва свинска свиня? Да имам нищо, бат. Сега ще преспим и ще ти наловим някаква храна. Гоше, не мога да правям, като ти предичедих. Как ти изшибах? Това не е нормално, Гоше. Чака. О, сега ще къде стиме? Пъне това. Ой ми, още стрели. Принципно шофьорите ги занесат там. Леле, ако знаете как би се дриска, не е офертата работа, чакай се. Стане ножичко! Ох! Та, конска броня тия съдлаги оставам тук за тежки случаи. Не за тежки случаи, като ми не се наложи ги ползвам и този диамант. Защото това да е ценното. Дай, защото съм взел. Така. Ох, яш ябълка, с риск да се насреша още повече. Сега ще кръстиме Гошо, само знам как става, но... Гоше, как се кръщаваш, ба? Пише... Кришка си има. Трябва да видя в интернет, за друга пет ще знам. Видите ли не става? Ей, бате... Работата е дош. Значи, какво ще стои? И това тук. Килограни. Знам какво да ги пробвам. Гоше, да спиме, па ще... Ти налува неки свине. Той за мен ще храни за тебе, защото страна тегаво тук. Ай, още желязо. Ще да изпечем и това злато. Ти имам бате Гошо да намирам храна. Че не се диш. Бате, къв е то, бе, ей! Бле, той има 28 000 крипър, аз ще се наиграем тук. Ей, бат. А така! Ще изгодиш! Оооо! Само няма крипър изът ма, а! Циганите ще обидат. В това малко заби, бат! Бия! Умирачка, бат. Такова малко заби, бе, годи. В първите епизоди се бах насрал. Сега сте пчели. Сега ще си наловиме риба за най-сигурно. Сега ще лови, бе. За тебе, Гош. Той там животите, ама не мога ходим в една база, не съм готов за мия цигани. Просто не съм. Тук има пълдос риба. Ще се яде. То най-вече за мен е тази риба, той Гошо нещо не я иска. Мя. Ох, чай, че се задушавам, бе. Ой, циганите, виждате ли го тоя перас там? Нема да се наближавам до вас, ей. Ето има други диби. Аз забравям, че се задушам. Ти октопои, дали се едат? Дайте ми уибата, хей. Ох, че те да подиш. Лек, фармия е! Леле! Мои да са безвъзрели. Никво идване там. Ами от мръсни пеленаси. Чакай, къде се да уибит? Пък е от ти дъх. Абе, чайте, а там има животни, където... Близо е до циганите, ама... Ще може би там да отида за Гошо. Иначе аз се уибаш, аз ще си намерим също. Директно милячка! Къде пусна риба, бъ? Аз не виждам уиба. Това са някакви цигани, ба. Цигански уиби. Ще си дуваме тука. Независимо, че тая има цигани, защото има животни, я ги виждам ги цивините блядски. Вземаме место за Гошо и за мене... За мене взех само още 3 риба, което е нищо. Защото че има още много кански приключения от тия пещери, то се вижда. Леле, брат, че... Както ми се се, ей сълзи ще потекат, чакай. Е много жестоко, мате, клана! Чухай, мовца! Която идва за мене! Чака! Сега тя ще е директно обинячка. Еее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 ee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 e
И кудете за опит обява, да? Леле, това там е едно от най-близките места, в които съм се доближал до тия цигани там. Тага! Взимам ли нещо? Взил съм много, взел съм стабилно. Тук има водичка и някаква кухина с вода. Така, още цви дебат. Идите! Идите да си посрещаш съдбото! Как то бъде, бе? Тая лайка има повече слони на бата. Его кончето. Има близко до го опито бъ. Не, ама си оставих нещата там. Къде си, бе? Черньо! Карата кръста, бе! Си изглеждаш много вкусен. Или това да го взема. Искам да си взема някакъв екзотичен кон. И кой е по-сладък от вас, бе? Ой ми сив кон, бе. Бе, тук има много коне, бе. Аз бех забъл. Защото тук бъл си напаем конска ферма. Това е конска ферма, то по-скоро май да го яздиш, като си опитобиш, за да се движиш по-бързо. О, да, тук ще има много... Само не знам как ще го кдъста, ако си взема. Ох, те да си взема още храна. Защото уиба не може да взема много. Тук силно ще има. Тук ще има нещо. Обеден съм в тия годи. Неква... Тук не съм бил никога. Това е нов хоризонт за мен. Има ли някой? Топа няма едно животно, ба. Нова пещера. Я да видим. Задънал ли цели или не? А, тя просто... Да. Те отвежда до отстра пък път. Това не е дошло. Ще си викам, тук има някаква поредна пещера да разглеждам, ще ми се досере. Да, тук е някакви огромни води. Стигам, чака. Трябва да ям. Умрелите баровинки. Бе, тук няма ли едно животно, бе? Това нещо не ми харесва. Имам 4, трябва да им за гошо, не мога да считам на гнилата плът. Тя не храни много. Леле, леле, тук какво има? Леле, какво има тук? Ще се разцепа. Е, бата, аз ще се загуба накрай, това ще. Мога да не се удалечава много от базата. Ще стане. Тук какво има? Леле, това са нови пещери за разглеждане, обеден съм. Значи тук да знаем, че има пещери. Това е някаква мъка, тук ще си го направим така да свети през нощта, ако дуем. Някакъв сигнал. Леле, тук е мало. Ето ги бе, еги свинушите, бе, махни тия храсти. Шубляци, бъдисти. Тук е пълно. Леле, и пърда. Би се рве. За тия сладки крабички, да ги убивам, бата, така. Добре, снабдихме се, вече имаме нещо. Сега трябва да се пече мъжката таха. Значи разбляхме, тук са та кухинка. А там има, сега правя такова отбелезване. Не се вижда отдалеч, като пресава в тъмното. Така. Че насам има... Пак пещера за разглеждане, някаква много дълбока, не знам ли ще мога да слеза в един момент. Леле, но ми се сере. Стига! Само се пребивам. Сере ми се на кучи. Ох, аз не си взех лодката и съм тъп. Сега поне знам как си зите да преплувам тия води по два дена. Има ли още уиба? Да подим чуш, че не седат. Чуш ме нападнат, ако ги... Съпърдос. Много би се дриск. Чайте да видим колко време снимам. Чакай 22 часа след малко. Като туй ме да печеме тия работи, ще приключим. С 12 епизод. Леле, аз не мога поем колко епизоди направих. Ох, много ми се сре. Много, много, много. Чайте да я мяло, ми се досре още повече. Не да стане фалнака, а? Значи Гочо не иска кости, така е да разбирам. Кости само за опитомяване. Аме. Като е решил така да ба. Тага Гоши, сега ще ти дам пресно агнешко.
Така бен, ще го нахраниме. Чакай. Малкото сладко гош. Готово ли е това за злато? Готово ме. Сега ще изготвим мривката. О, леле. О, леле, няма да издържа. Хова, не. Ще си посъра всичко, което си взял. Среби си на мъжко куче. Ще напълна клозета! Издържа, бе! Така ми се е досирало на запис никога. Зачакам свинската храна. Гоше! Това не е нормално, не ми джавка е. Ще си изсъра всичко, което си ми взял. Къбри кошине. Трябва да махна тази куча. Ще стане много дош. Трябва да напълши някой съндък. Може би. Някакъв резервен тук. Че то ще ми свърши в един момент, ти кой си мислиш? Тега и още едно. Да имам два тулъсти тук. Чака. Не, така ми се сере. Не, джавка, гошо! Капряйзи, бе. Малко мимче. Чакай. Наприхме се още на съндък. Готово ли е свинското? Готово е. Слагай са. Охарнишкото ли е? Кво ли е, моми сере, хорде? Няма да издържа. Леле. Това някой го изгледа, не ми е фен, още му става. Ко дръкам аз, бат. Айде ми е фен, пак още му става. Защото не е нормално, ако ме тим, колко ми се дриска. Тега. Важно, че дишам вече свеж въздух в тази игра, защото тия катакоби е 5 епизод. Къде си, Гошо? Готово ли е агнешкото? Те да хапна със свинско, защото съм ръжлебен, не имам бъчета. Стига! Йош! Не е достатъчно това месо, аз знам. Аз го виждам. И сега аз готви и уибът. А не, тук ще е днешния епизод, хора, не мога да издържам, чао!